Hello. Hello, you speak English? Време беше да излеземе за трети, четвърти епизод. Така ще включим важните неща, да се чува всичко както трябва. Закачаме GPS-а. Тем за обувки. След като ми направиха забележка, че съм карал с Тимбърлендки, понеже съм на пистата. Нали, агресивно. Не може да карам с Тимбърлендки. Халя? Не сигурно значи това е този микрофон, а не е в газа. Много пихме. Направо... Беше безумие. 4 дена, 5. Тежко семейно. Ама добре си изкарахме в едно село до Слънчев бряг. Чай спушена цигара. Беше пълен хаос, навръщане беше смъртоносно. Някой се обяснява, че е пътувал 6 часа. И бързо минахме. С една маневра покрай Пазарджик. Anyway, си изпуш цигарата и продължаваме нататък като се качеш, защото няма какво да ме гледате след работа. Как седим до парка. Let's go за Бутуши. Или ако не са Бутуши, Котка, марш. Мотокетски. Горе ще отида до някъде на околовръстото видях нещо. Някакъв магазин такъв. И после мога да се спусна през Линсъна. Защото там със сигурност има. Нали? Това дето пилка ми е GPS-а. Никой да не се стряска! Аре бе мой! Пак съм в прекрасния Лозенец, пак ще стане някакъв епизод 6 часа и половина. Ама, който гледа, който не гледа си гледа работата. Айде Украйна. Майкото каква свинщина ще е. Леле домола, какво ще е. Оле, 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 оле. Мене както ме стрях да минавам между колите още. Просто ще е таманта таман. Засилила се пена. Тръмп каза преди малко, че ще пуснат. Тук нашите хора. Каза, че са отпушили прохода, така че
И бензина сега ще поевтине. Качила се сега. Качила сега на горната вана, гале дом. Да си потърси черната, старата, прашната чанта, гале дом. А мой да не е свинщина съвсем. Аз мога да... аз съм направо ще мина и че няма да те слушам GPS смешен. Тук направо, покрай мола, вляво, да скипне ония два малумни светофара. С тия мере работва, бе. Госпожо, пази си детето, защото тук сме социопати. Да, малко е свинщина, да. Трябва да спрем и най-като да видим гумите. Трябва да стане 20 градуса и всички излизат. Просто е... Какво правихте зимата, бе? Защо не пихте зимата? Само тук е най-важното да направим шано. Фак. Не, че се мощаме тук при какати. Май никой не... Добре, излагах. Тази БМВ-то какта ще ни бие, бате. Си правим каквото си искаме. Много хитро. Стърчим от пътя. Сори! Значи ще изхарчиш тока на спарка, момче!
Поредното задръстване. Майката си е долу. Такавата на лукса не мога да се разминеш. Много ми е луксозно, бате. Тия селски кооперации. Те се... Тук има двама много умни. Тук да видим кой е с по-големия хуй. Застана, бате, и не пуска. Пак ти аутистите. Един такъв на Васил Левски стадиона, като работех. Тогава нямаше зона още вътре. Или паркинг ли, каквото го направиха, нямам идея. И един такъв типичен се едно излязъл са от Sin City, отишъл на тренировка, много хитър. И застана срещу мене и седиме и се гледаме. Аз бех с една много женска кола. Той с нещо немско. И си ме гледа. Какво ме гледаш, бе, бот? Поседехме 10 минути. Дойдоха някакви от... Нямам, излезоха от... Там, каквото имаше. Обзето ни накараха и двамата да се мръднем. Айде, колум! Може би трябва да завия нека наляво аз вече. По някоя несъществуваща улица. Как имаше една кръчма зверска. Такова беше преди 5 години. Уц! Майко. И какво? Идваш, колко ще струва? 5000 евро на квадрат тук на къра. Добре, взимам. Ипотекирам нивата на Леля. И си купувам 2015 BMW и апартамент в Морева да шитис. Там откъдето тръгнахме много яко, защото са едни малки къщички, то едно каре между в Лозенец. Много симпатично. Ото днеска и неделя, бат, всички са тръгнали да допият. Чер, колко по-честняк имаш. Почвам да се ядосвам такъв. Почвам да се ядосвам, че всички да сте по-хитри от мене. Аз да минаме тук. Ами, ще пробваме, ай. Йоли. Ще ме извиняваш, как и ти?
Добре, ето. Да не кажа някое нещо. Така. Тук трябва да има еко. Хайде де. Гледай го. Ще го пъде другия път. Много неща има за откачане тук. Бат, имаш всичкото място на света, ще минаш. Въпреки че с Тойота... Да, жена си, ясно си. Ясно си ми. Това завой да правиш, бата, не кай на никой. Бах ти вятъра, майна! Аз отново реших, че съм много готин и съм потенискал долу мокър.
Така да е, значи, може би ще спра да снимам, защото трябва да си превърна всичките партакеши вътре. И ще снимаме, в неделя ще ходим, съм измислил едно пътешествие. Така че в неделя ще снимам и ще качим още нещо. Там поне ще е каране, няма да е седене по светофарите. Чай, че сега трябва да направя... Да, тук съм. Сега да съм тръгвал. Както ме добре. Това е положението. Аре, момци! Нови здраве! Ще снимаме в неделя след изборно. Ще коментираме екзит половете. Аре!